Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Ремус. Човешката история е история на противоречия, битки, сражения и войни. Вие сте с военни новини и с Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украина през 21 октомври 2022 година, ще ви разкажа, след като си задам традиционните въпроси. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепяте нацистския режим в Киев? Вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Колко месеца живот давате на новото ни народно събрание? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям старши прапорщик Андрей Хаников. Прапорщик Андрей Хаников лично ръководил колона и е извел от масирания обстрел от страна на украинска система за залпов огън, спасявайки живота на личния състав. След това колоната достигнала запасния пункт на подразделението, като го снабдило с боеприпаси, което пък помогнало за отблъскване на настъплението на въоръжените сили на Украина. Какво се случи по фронтовете на Украина на 21 октомври? В района на Киев започнаха прекъсвания на електрозахранването. Част от Житомир също беше изключена от електросистемата. Взривове са избухнали на територията на едно от предприятията в Харков. Регистрирани са сериозни разрушения. Впоследствие медиите съобщиха за нови експлозии в района на града. Освен това имаше съобщения за започване на масови работнически стачки в района на Запорожие. През нощта на 21 октомври украинските войски обстрелваха понтона през Днепър в Херсон. В този момент там е имало цивилни граждани. 4 души станаха жертва на нападението, а 10 бяха ранени. Сред загиналите двама са служители на телевизионната компания Таврия. Според наличната информация, въоръжени сили на Украина са използвали касетъчни ракети на американска реактивна система за залпов огън Хаймърс, снабдени с осколъчни елементи. Украинският режим умишлено е изстрелял такива снаряди по понтона, за да се убият възможно най-много цивилни. В Купянско направление е нанесено огнево поражение на части от 14-та и 92-та механизирани бригади на въоръжени сили на Украина, както и по чуждестранните наемници. В Краснолиманско направление са пресечени опитите на противника да форсира река Жеребец. В направлението Николаев – Кривой Рог бяха поразени подразделения на 60-та пехотна и 35-та бригада на морската пехота на въоръжени сили на Украина, както и на формирование на наемниците от чуждестранния легион. Поразени са 7 командни пункта, 64 артилерийски подразделения на огневи позиции, жива сила и военна техника в 156 района. Според сводката на Генералния щаб на въоръжени сили на Украина, руските войски настъпват в районите на селищата Белогоровка, Опитное, Артемовск, Победа и Маринка. Въоръжени сили на Руската федерация са извършили най-малко 20 удара с безпилотни летателни апарати камикадзе по критичната инфраструктура на Украина. Руската армия е нанесла 3 ракетни и 24 въздушни удара, а също така е извършила 30 атаки с реактивни системи за залпов огън по цели в райони на над 15 населени места. Какво се случва в Донбас? През деня беше съобщено, че през изминалото денонощие противника е изстрелял 122 снаряда по районите на 9 населени места на Донецката народна република. В резултат на обстрела е убит един цивилен. Пострадали са 5 жилищни постройки и 2 обекта на гражданската инфраструктура. Въоръжени сили на Украина са обстреляли Донец, както и населените места Каштановое, Макеевка, Ясиновате, Минералное, Яковлевка, Александровка, Зайцево. Населените места Лисичанск, Рубежное, Троицкое, Брянка и Червони прапор бяха обстрелвани от въоръжени сили на Украина с американски системи Хаймърс. Загинали са 6 души, включително 5 служители на Министерство на извънредни ситуации на Луганската народна република, а 10 души са ранени. От интересното, Джорджа Мелони съставя правителство с участието на партията на Силове Берлускони в Италия. Припомняме, че по-рано Берлускони заяви, че Зеленски е провокирал войната в Украина и е започнал да избива граждани на Донецката и Луганската народни републики, като е отказал да спазва минските споразумения. Това е информацията, с която разполагаме за случилото се през изминалия 21 октомври 2022 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя. И ако имате пуканки, продължавайте да гледате комедията, наречена Народно събрание.